Здравейте! Днес ще покажа моята кандидатура за EvilCraft Private сервърът. Първо искам да кажа, на 13 години съм от град Бургас. Казвам се Николай и да продължаваме към кандидатурата. Тук по това мощи виждаме един фонтан с седянка, леко тясно. Обаче просто не ми стигна мястото, а пък и не иска да го оголемявам. Дизайна на мощчето. Тук продължава моста към задънена улица, просто тук не знаех какво да направя и затова го оставих празно. Така, това е честрум с пистън вратичка, която е мега елементарната. Добре, стената тук е щупена, просто бях се изнервил и си щупих урода. Така, това е честрумът тук. Обикновен честрум, както всички други, с рандом под. И това е често и ти няма нищо, просто се стане така. Тук това ми е първата кула и стана много шит. Затова, че пак ще я покажа, обаче тук съм сложил мосестон. Това е кулата. Обикновена, както кажа, че ми е за първи път правя кула и ще ме извинявате, кое е мега грозната, което знам, че е така. Тук горе съм направил един недър портал, който му е така дизайна. И вътре с лампички. Няма да влезам в недъра, че лаги. Вътре нищо не съм правил. И тук рандом фонтанчета, които извират от планината. Тук има още едно. И като цяло това е моята кандидатура. Знам, че са малко постройки, но пък гледах да са доста детайлни и ми отне около час и половина. Дори повече, за да измисля нещата, защото не ги мисля на момента. Правя си ги на друг свят и после си го снимам и си го правя тук. Така, на 13 години от град Бургас, Николай се казвам. Искам да играя в сървъра, защото както в другите привейт сървъри има един недостатък. И то е, че няма голяма организация и има доста караници. А в EvilCraft няма такива караници, поне аз така знам. И има пичаги вътре и като цяло това е. Това беше от моята кандидатура. Мерси, че гледахте и чао!